Здравейте! В днешното видео ще разгледам дневната прогноза за 10 януари, понеделник, като ще обхвана две сфери от вашия живот. Нека да видим в личен и любовен план какво ви предстои през първия работен ден. Любов и личен живот. О, тук е крайно време да се разделите с илюзии, да, и с чакане. Някой тук много чака, някой да се задейства, някой да ви потърси. Инвестирали сте страшно много време. Тук даже бих казала, че и месеци наред. Стоите, чакате, работили сте върху дадени взаимоотношения или чакате изплащане на някакви пари. Да, за някой от вас може би тук и пари. Или някакъв имот всъщност са намесени, но чакате от страшно много време, месеци, може и години за някой. Инвестирали сте ресурси, работили сте върху дадени взаимоотношения, но те сякаш са приключили. Имаме карта, която говори тук за край, но и за много стрес. Денят по-скоро, знаете ли, сякаш картите ми говорят за някаква ситуация, в която е от доста дълго време. Крайно време е да се разделите с илюзии, с фантазии, с нереалистични очаквания. Отрезвителни карти, определено и тук с учелника. За мен по-скоро става въпрос за хора, които търсят пътят към себе си, сами са, минали са през трудности, били са и предадени, но някакси сте предали и себе си. И себе си, защото е имало много изкушения по пътя ви, имало е доста избори и ще има, разбира се, но тук е много важно да бъдете като учелника, т.е. да бъдете мъдри, да си вземете поуката и уроците от тези взаимоотношения. Тук хващам енергия на хора, които са, знаете ли, отчаяни, нямате енергия. Но за мен тук наистина е необходимо да се приключи с някакви илюзии, с някакви така едни очаквания, защото виждате ли, много време вече минава, тази инвестиция всъщност не се възвръща, но някой чака тук и за пари. Може дори да сте били измамени. Но с тези две седмици и с този учелник, за мен тук става въпрос за хора, които не са във връзка, но се самозалъгват още. Нещата са приключили. Сега, може би много от вас няма да ви хареса това, което ви кажа, но картите са си категорични. Може би няма да обхвана всички вас, но посланието, което те имат за 10 януари е да се отделите, да се отдръпнете, да се дистанцирате и да не се вкарвате в излишни фантазии, да не си създавате филми. Защото тук има все още така едно желание, едно пламъче, може би, за възстановяване на някакви взаимоотношения, но не. Пътя е към вас. Пътя не е към илюзиите. Пътя не е към към някакви нереалистични очаквания. Пътя е към вас. Нужно е тук да бъдете мъдри. Да се лекувате. И да излезете от това състояние на безпомощност и на тъга. Има много забити мечове. Има много битки тук. Има много предателство. И много, много умрели отношения. Краят е край. Но по-зле от тази карта не може да стане, така че не се притеснявайте. Време е за лечение, време е за възстановяване. В личен план може да се чувствате така по-самотни или да желаете просто да се отделите и да не влизате в отношения или изобщо да не желаете да разговаряте. Точно днес може и да не разговаряте. Други могат да гледат някакъв филм или да си пуснат песен,
която всъщност да запали пак някакви чувства във вас. Също го има тук като вариант, но по-скоро съветът е да бъдете като учелника, да си вземете поуките, да бъдете мъдри, защото мъдрост се придобива не от книгите, не от книгите, не от хубавите събития, а от болката. По-мъдри и по-разумни. По-мъдри и по-разумни. Хубави послания. Много хубави послания. Хайде да видим сега в професионален план какво ви предстои. Добре, започвате. Сега и тук битки ще се водят. Всъщност не, тук отгоре нямаме битки, но в професионален план може би денят ще бъде малко по-напрегнат. Сега за тези от вас, които ще започнат нова работа, най-вероятно ще има такива. Сега, възможно е всъщност колектива, изобщо хората, с които да ще работите, да не ви приемат чак толкова радушно, да има сега едно напрежение, спорове, такива по-леки, но определено борбата за надбожче е много силно застъпена днес. Възможно е тук да получите обаждане, покана, предложение за нов проект, за бизнес, начинание, изобщо за някакъв вид обучение. Може да се борите за първо място, може да се борите сред много конкуренти, примерно ако ви предстои интервю. Сега няма да ви бъде лесно, но пък така бъдете уверени и се настроите, че ще победите. Определено и тази седмица жезли, която си излиза тук, ще има някакви предизвикателства, може така да ви е по-изнервено, но ще имате подкрепа тук и от, да кажем, колега или от приятел. Ще получите известие, покана, обаждане, но ще трябва да се борите. Ще трябва да се борите. Някои от вас дори ми се струва, че може би обмислят обучение или започване на нещо съвсем ново, нещо като ново направление, не знам защо. Тук, между другото, тези от вас, които работят с клиенти, ще имате голям наплив от хора, които ще ви търсят, защото ви харесват, защото знаят, че вие сте можещи, знаещи, вие сте капацитет. Така че, да, и особено тези от вас, които си имат онлайн бизнес, интернет бизнес, да, ще имате доста работа, доста поръчки за обработване. Между другото, може да получите, знаете ли, някой да ви каже мила дума, да направи комплимент към вас, похвала, също го има тук. Тези от вас, които работят с деца, може да имате някаква напрегната ситуация, те помежду си да се скарат, да има някакъв вид спор, конфликт. Тук ще има хора, които ще ходят и на състезания, хора, които може би са спортисти, или пък най-накрая ще решите, че е време да тръгнете на фитнес, или пък на някакъв вид бойно изкуство. Също имаме такава енергия. Но да, смятам, че ще сте уверени, можещи, готови на всичко. И така. Но малко и натлива енергия имаме на дъното на колата, така че може да си проявите малко така повече ината и да отблъснете тук някакви нападки. Ще сте опаки. Опаки днес. Но за някои от вас наистина или явяване на изпит, може. Наистина може да има и такива хора, които да се явят точно на изпит. Смятам, че ще бъде успешно взет, да представят нов продукт, да обсъдят. Но пак казвам, тези от вас, които си работят с клиенти, може дори да получите подарък или признание от някой ваш клиент. Хайде да видим тук с едно послание за 10 януари. Както винаги излизат интересни послания. Особено в личен план, замислете се. Въпреки, че картите не са така много-много розови, но пък смятам, че са реалистични.
и заземяващи. Да видим послание за 10 януари. Ами да, много от вас са в голяма неяснота. Объркани сте. И то по-скоро тук става въпрос в личен план. В личен любовен план, което е нормално, много от вас не знаят какво да правят. И тук съветът е медитация за яснота. Сега тези от вас, които искат или имат афинитет към медитация, към някакви духовни практики, прекрасен ден. Но за мен тук има някаква обърканост. Не знае не какво да правите. Сега, виждате ли, тази обърканост тук си излезе. Тя си излезе. Но за мен е хубаво, според мен всъщност, е хубаво да действате като учелника, да бъдете реалистично настроени, скептично дори настроени и да си вземете поуките. Голямо объркване. Не знаете какво да правите. Много сте объркани. Искам още едно послание за вас, 10 януари. Да бъдете, знаете ли, в енергията на благодарността. И по този начин ще излезете от тази неяснота. Има неща, за които трябва да бъдете благодарни. Има неща, които са около вас, те ви пазят, но тези пеперутки тук, те са символът на промяната, на така наречената трансформация, дума, която е доста често употребявана от, така, от хората, които се занимават с езотерика. Но има неща, за които трябва да сте благодарни. Всеки, разбира се, си знае защо, но ако влезете в тази енергия, смятам, че пък всъщност ще излезете от тази неяснота и е хубаво да си направите някакъв вид равносметка, но трудно се излиза от омагьосания кръг. Много трудно се излиза от енергията на объркаността, на неяснотата, но ще излезете. Аз смятам и вярвам, че ще излезете. Това е, което излезе като информация, като напътствие, като насоки. Смятам, че ще ви бъдат ценни. И благодаря наистина за вниманието и изобщо за това, че останахте до края на видеото. Пожелавам ви успешен и стабилен ден!